И така, уважаеми зрители, да, захващаме се с предстоящите избори по отношение на парите и политиката, финансирането на кампаниите, прозрачността на вота и подготовката на вота 2-1 на 9 юни. Обсъждаме всичко това през следващите минути заедно с моите гости Ваня Нушева от Прозрачност без граници и Стефан Манов, заместник-председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Здравейте на двама ви. Госпожа Нушева е тук при мен в студиото. Господин Манов, понеже е в чужбина, го включваме от разстояние. Благодаря и на вас, че приехте поканата ни. Благодаря за поканата, да. Добре, това исках да ви чуя гласа, дали всичко е наред с връзката. Здравейте на да, вас да, и на зрителите да, на Нова Нюс. Чухме, да. Госпожо Нушева, с вас да започнем и като дама, и като човека гост в студиото. Как ви изглеждат нещата към днешна дата? Пак да погледна датата, всеки ден гледам, 17 май. Българските избиратели, а и политиците, кандидатите за изборни позиции са уморени до голяма степен от това, че през последните 3 години на практика непрекъснато участват в избори. Едната страна като избиратели, други като кандидати. Това няма как да не даде отражение върху темпа на предизборната кампания, върху начина, по който виждаме, че тя се провежда. Темп не се забелязва особено именно, в момента. Именно. Затова казвам, че са уморени. Всъщност, позициите са ясни. На голяма част от основните политически партии позициите са ясни. Избирателите са запознати. Има така доста кандидати, които не са представени в парламента, но пък заявяват своите позиции. Това, което прави впечатление на този етап, очаквано, е смесване на двете теми за европейски избори и за национален парламент. И от тази гледна точка не можем да видим един много съдържателен дебат. По повърхността на темите се плъзгат кандидатите. И нещо друго, което е свързано с финансиране на предизборните кампании. Очевидно е необходимо, след като премине този изборен цикъл, много сериозно да се вгледаме в правилата, по които тече финансирането на предизборните кампании, начина по който се отчитат. Защото преди няколко години бяха извършени поредица от промени в правилата за финансиране на партиите и на кампаниите, но те не осигуряват необходимата прозрачност. Какво конкретно имате предвид? Баланс между различните видове източници за финансиране. Какво трябва по-ясно да бъде разписано? Това, което виждаме, например, по отношение на декларирането на средствата, които се използват в предизборните кампании, на практика една много малка сума, която е декларирана и към настоящия момент, т.е. към средата на предизборната кампания, от кандидатите, от партиите, от коалициите в единния регистър на Сметната палата. Този регистър беше създаден с цел да бъде осигурена своевременна информация за избирателите, какви финансови ресурси мобилизират партиите. Всъщност ние се намираме в ситуация, нали, в която се прави партиите отчета пред Сметната палата. Ние впоследствие разбираме. Последствие. Да. Ние сме в ситуация, за нещо, в която виждаме, сега да че в рамките на кампанията точно така се декларират само и единствено даренията, средствата, които самите кандидати са дарили за кампанията на партиите и коалициите. Онези партии, които разполагат с държавна субсидия, на практика не декларират в рамките на кампанията средствата, които използват. Разбрах. Добре. И освен това, балансът между различните източници, виждаме, че все още партиите на практика, парламентарно представените партии, разчитат основно на държавна субсидия. Ние нямаме стимулиране на практиката за даряване, за прозрачно даряване на средства за кампаниите. Добре, господин Манов, вашето мнение, захванахме се с първи акцент, финансирането. Кажете вие какво мислите по въпроса. Темата за финансирането на предизборните кампании, естествено, е много важна, защото тя дава възможност за някаква равнопоставеност на участниците в кампанията. В Обществения съвет тази тема не е в фокуса като на колектив от независими една от друга организации, но отделни членове на Обществения съвет са доста активни в тази посока. Разбира се, ще следим тук по-щекотливо е въпроса с тези медийни пакети, които Централната избирателна комисия прие да бъдат обединени
и за двата вида избор, т.е. да не дава два пакета на извън парламентарните партии. Това, което ние в Обществения съвет сме отбелязвали, и тук да направя връзка с държавната субсидия, за която говори госпожа Нушева, е, че политическите партии не използват субсидията за подготовка на кадри, в добрия смисъл на думата, които да бъдат техните представители на изборите, било то като членове на СИК, било то като застъпници или представители на политически партии. Това са три фигури в изборния процес, които са капитални, за да гарантират честния изборен процес. Именно тук трябва да имаме, аз даже моето мнение винаги през годините е било, да задължим политическите партии, част от държавната субсидия, определен процент, да бъде насочена единствено и само за обучение на свои членове или симпатизанти по демократичните процедури, наобщо казано и в частност изборите. Не може партийна субсидия да бъде давана, прощавайте, за дарения, за да построим еди кой си храм или еди какво си да направим. Не, че това не са правилни харчения на пари, те са добронамерени, но държавата дава това, за да усилим политическия плурализъм и демокрацията. Затова са дадени тези пари. Добре. Финансирането от една страна. Какво обаче друго имаме на масата в момента като възможни проблеми? Да си ги представим като някаква бомба, която тик-така може да гръмне, но може и да не гръмне. В момента покрай организацията. Дали е машинно гласуване, дали са бюлетини, дали е вота в чужбина, организацията, логистиката на машините, на бюлетините. През последните години много се фокусирахме върху организирането на изборния процес и не случайно, защото там видяхме редица дефицити. Но аз мисля, че особеното в тази кампания е всъщност прилагането на един черен пиар. И то по един много особен начин, не самите участници, колкото прокси актьори на терена, още в началото на предизборната кампания, хвърлиха бомбета срещу част от участниците. Ние видяхме действия и на институции, и на медии, електронни сайтове с неясен собственик да участват в една доста мръсна кампания срещу част от кандидатите. Другият особен акцент, който можем да откроим всъщност, ако гледаме посланията, начина по който предизборната кампания тече, това е мобилизирането на участници в различни социални мрежи, които всъщност да изнасят теми, свързани индиректно с начина по който функционира Европейския съюз, критики към Европейския съюз. Общо взето хибридната кампания за това, че всъщност, видите ли, не е адекватно функционираш Европейския съюз, че трябва радикална реформа, която обаче до голяма степен да обезсмисли начина по който функционира Европейския съюз. Виждаме подобно нещо да се случва в социалните мрежи, в групите, малките групи в отделните населени места. Това не може да се види в големите национални медии, но тече като процес. Така че един от големите проблеми за тези избори виждам по-скоро начина по който протича предизборната кампания, използването на техники от черния пиар, а организационните проблеми сякаш мислят, че няма толкова голяма видимост на този етап. Виждаме, че опитва Централната избирателна комисия да се справи по един малко по-адекватен начин с информационната кампания. Разбира се, остава под въпрос как ще бъдат сертифицирани машините, дали в срок, но на този етап виждаме, че има уверения за това, че ще се случи сертифицирането. Въпросът е как секционните избирателни комисии ще бъдат номинирани членовете на тези комисии, как ще бъдат обучени и дали ще бъдат създадени онези гаранции, които да не позволят да действат като партийно пристрастни участници, членовете на секционните комисии, при броенето на бюлетините. Тесните места всъщност в изборния ден са това. Как Добре. Функционират избирателните комисии? Господин Манов, вие виждате ли проблеми и къде? Тръгвайки от там, където свърши госпожа Нушева, струва ми се, че ние сме се убедили, че една армия от 100 000 души
няма как да бъде по-добра от това, което имаме последните години. И е утопия да смятаме, че те изведнъж един хубав ден ще се плеснат с ръце и ще бъдат много по-перфектни в извършването на действията. Затова на българската среда, в тази ситуация, единственото решение, което работеше перфектно на 4 избора, е премахване на човешкия фактор. От А до Я. Тоест, използване на машини, които гарантират най-напред запазване вота на избирателя, на неговата автентичност. Включително пазейки избирателя от неволни грешки, които той самия може да допусне поради недобро разбиране на процеса. И сега тук ви питам само, извинявайте, че ви прекъсвам, обаче, понеже дискусията за машините я водим в медиите с политици от край време, оптимист ли сте, че това е възможно да се случи на практика, което казвате, на фона на тази политическа полемика и ходовете, които предприемат депутатите? Само да ви кажа, че ние все още ще гласуваме пак с машини-принтери. Те за 15 часа в една комисия по правни въпроси махнаха протокола, който автоматично излизаше от машината. Да, обаче виждате, че тези, които гласуваха за превръщането на машините в принтери, сега са се вкопчили в флашките, които им дават няколко стотин гласа повече, отколкото хартийките. Да не казвам имена, защото сме в предизборна кампания. Тоест, виждате, че тези, които критикуваха машините, сега са се хванали за тях като решение. И аз съм убеден, че шокът на тези 450 хиляди недействителни гласове на общинските избори, събран, съчетан с видеонаблюдението, което показа какво се прави с хартиената бюлетина, каква вакханалия е върху нея, включително това, което казвах. Знаете, ние изгледахме десетки видеа, стотици часове видеозаписи и направихме анализ в Обществения съвет на причините за недействителност. Ами избирателя отива и попълва неправилно бюлетината. Поради неграмотност, поради разсеяност, каквото искате, поради лоша информационна кампания, докато на машината тя го води. Искам да кажа, че ще видите, аз съм убеден, че ако наистина на тези избори, между другото, така, суеверен съм, прекалено хубаво се случват нещата до този момент с машините. Всичко е много ритмично, много бързо, много надежно. Нали, даже тази сутрин по една друга телевизия министъра каза, до края на следващата седмица сме приключили с сертифицирането на машините. Аз почвам така да почупвам на дърво, защото много хубаво не е на хубаво. Но ако нещата се разгърнат правилно, аз съм убеден, че ще имаме мах в посока връщане на машините като начин на отчитане на изборите. Защо? Защото тези протоколи, които виждаме на сайта на ЦИК, 2/3 до 3/4 от тях като брой са поправени след издаването им в РИК. То е писане, надписване, дописване, преписване, поправяне, направяне, зачеркване, дописване. Всичко това руши доверието. Когато имаме машинен протокол, там е чисто спретното, прегледно. Искам само да ви кажа, че възможността да елиминираме човешкия фактор, не казвам, че пледирам за това, можем да бъде чак до премахване на секционната комисия като елемент, която допуска избирателя. Ако в Бразилия, например, в машините са заложени избирателните списъци и пръстовите отпечатъци на хората от съответния избирателен списък. Той идва с пръстови отпечатък, се идентифицира на машината и гласува. Секционната комисия само следи някой да не грабне машината и да открадне. Така на шега. Искам да кажа, че ние имаме всичките условия да направим един честен, изряден, подреден изборен процес, който да върне доверие. И последно да кажа. Април 2023 година, след цялата онази антимашинна кампания с размахвания на едни флашки от трибуната, с едни инсинуации, манипулации, груби фалшификации, 2/3 от българите избраха да гласуват на машина съвсем свободно и спонтанно. Само 1/3 гласува с хартия. Включително поддръжниците на партиите, ако разбием по партиен вид, кой е гласувал с машина, защото това го имаме в списъците като два отделни масива данни. Слава Богу, спасихме, спомняте си тогава, протоколите да набъдат в един кюб двата потока данни от хартиени бюлетини и машини, а отделно и да ги проверим. Включително партиите, които гласуваха против машините, техни избиратели
избраха между 50 и 60% машинния вод в определени секции в една близка балканска държава, имаме 100% машинно гласуване. Да. За една партия, която, знаете, беше против машините. Добре. Искам да кажа, хората гласуваха с главата си, когато имаха истински избор. И аз съм убеден, че ще завършим в тази посока. И само да кажа, наскоро прочета... Финални думи, наистина. В Естония, в Естония над 50% от хората вече гласуват по интернет. Аз бях загубил тази статистика. А там аз пък съм загубила изобщо оптимизма си да повярвам, че това нещо в близко бъдеще това отмениха, ще се случи у нас. Отмениха, но вижте, аз не пледирам за всичко. Просто нека направим това, което видяхме, че работи. 0% недействителни бюлетини на 4 поредни избора. Това е факт. Между другото, това е абсолютен факт за недействителния вод и минимизирането на бюлетините. Буквално го няма, когато се гласуваме с машина, без да вземем една или друга позиция, разбира се. Към момента България ще гласува смесено и с хартия, и с машина. Благодаря ви, господин Манов. Хареса ми, че въпреки всички онези факти като събития, които настъпиха по оглед законодателни промени и равносметката към днешна дата с това, което разполагаме за изборите, има оптимизъм във вас. Благодаря ви за това, че отделихте време. Нямаме време. Едно изречение, моля ви, защото госпожа Нушева също чака в студиото. Едно изречение. Кажете. Да, исках да кажа, че и тези всичките, които казват, оле-ле, два избора, две в едно, много е трудно, два избирателни списъка, че 2011 година гласувахме за президент и местни избори в един и същи ден с 4 бюлетини. Нека не драматизираме самите ние нещо, че е невъзможно. В Белгия гласуват европейски избори, местни и национални избори заедно от 15 години. Да не драматизираме тези неща. С два списъка, разбира се. Благодаря ви, господин Манов, още веднъж. Поздрави от нас и доскоро. Ще държим връзка с вас и ще ви включваме отново в нашия ефир. Госпожо Нушева, финални думи. Видях, че на няколко пъти общо взето със съгласие гледахте и слушахте господин Манов, поклащайки глава по отношение на списъците. Цялото, така, посланията, които изрази господин Манов, бяха отправени с поглед напред към това какво трябва да се направи в изборния процес. Много съществена промяна в изборния кодекс трябва да направим, но не е сега това момента, в който можем в детайли. Каква е тя съществена? Коя е съществената промяна? Съществените конкретно промени и са начина, по който се съставят избирателните списъци, защото ние в края на изборния ден пак души ще си говорим точно така. Пак ще си защо не се изчистиха до сега? От години го говорим това. Няма политическа воля. Част от манипулациите в изборния процес се случват и благодарение на този начин, по който се съставят избирателните списъци, наличието на мъртви души и така нататък, начина, по който се съставят избирателните комисии. Не можем да разчитаме само и единствено на партийните представители в комисиите, без да имаме минимално количество съхранена, създадена и съхранена експертиза, без да имаме добре обучени и проверени за знанията си поне ръководители на избирателните комисии. Това е ключово важно. Дискусията за технологиите идва на следващото място. Дали да използваме машините или хартиите само. Сложен е нашия изборен процес, защото ние и чрез посланията на политическите партии сме се докарали до там, че сме разделени като общество на две почти враждуващи политически племена – радикални привърженици на машините, които не вярват на хартиеното броене на бюлетините и обратното. Сложен е този въпрос. Очевидно няма да го решим лесно. Финансирането на предизборните кампании и по-точно адекватния начин, по който се извършва контрол върху това дали са отчетени действително вложените средства в предизборните кампании. Всичко това обаче са въпроси, които явно трябва да решаваме в спокойна политическа обстановка. Мисля, че спор по темата няма, да. Въпросът е, че в спокойната политическа среда не стигаме до тези теми, за съжаление. Не знаем защо. На този момент двете ключови неща са обучение на секционните избирателни комисии и една съдържателна кампания, съдържателни дискусии за това какво предлагат партиите. Добре, благодаря имаме ви. Време в последните две седмици да го направим с благодаря ваше ви. Съдействие. Благодаря ви, госпожо Нушева, за това гостуване и до нови срещи. Скоро, живот и здраве, отново ще се видим. Ще се видим и след изборите. За да обсъждаме равносметката от това какво видяхме по време на кампанията, като
организация, като политики, за които споменахте на финала и разбира се какво е отредил българският избирател. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това влизаме в политически разговор, част от предизборната кампания. Очаквам Веселин Киров, който е кандидат евродепутат от политическа партия Възраждане.